Започвам един експеримент. Не знам дали на вас ви се е случвало, когато ви вземат кръв или ви слагат апокат, положението да е такова. Но на мен ми се случи и сега това, което ще тествам е как ето този продукт на компания Air с над 80% алоe вера и прополис ще ми помогне да оправя това положение и за колко време ще бъде. Така че това е ден 1. Вчера се случи това, когато по спешност трябваше да влезна в болница. Ето колко крем сложих и ще използвам. Така всъщност изглежда и самия продукт. И го сложих на раната. Това всъщност не е рана. Може би съм изпукали вена, не знам точно какво се е случило. Така, понеже ми е трудно сама и с една ръка, ще си го втрия. Няма да мога. Само секунда. Ето така. Извинявам се, че така, но поне искам да видите, че наистина си го втривам на раната. Това е положението, когато сам се снимаш клипчетата. Хубаво го втрих. И ще се включа в ден 2, когато ще нанеса отново от продукта, за да ви покажа и какъв е резултата и така докато не ми изчезне. Ден номер 2 можете да видите, че малко по малко започна да намалява синьото и сега отново ще си сложа от този крем. Ето колко слагам. Помъничко и го втривам хубаво, за да може да се махне и да бъде както преди, да няма нищо. Ще се включа отново в ден 3. Ден 3. Положението е такова. Според мен започва да минава, защото се появяват жълти неща. Отново се вземам от кремчето и слагам ето толкова. И втривам хубаво. Надявам се до края на седмицата да мине, но според мен доста бързо започва да заздравява. Просто не знам какво ме сполетя и мене. Помните ли онази грозна картинка от преди 3-4 дена? За по-малко от седмица вече я няма. Благодарение